Този ще е последен, за съжаление, но ще почнем нова поредица на нов свят. Той ще е напълно чист. Къде отиде той? Къде отиде? Да ям. Колко храна имаш? Вече само една. Добре, не ми трябва. Имам и две лютен флеш. Ама това ми е кислия лютен флеш. Goodbye! Чао. Отивам на пътешествие с най-верния си приятел. Идваш ли по мен, бе? Не? Ело ти? Не знам. А, Аз ще направя моя лодка. аз ще правя база на друго място. Добре. Не, ти не си сериозен. Кучето върви. Аз искам да сложа моята лодка на друг. Не се събират, трябва да са 2 блока. Сериозно тръгнах на другата страна. Сериозно? Колко шугъркейн? Тук ще ми е базата. Тъмън точно там има планина. Къде си? Някъде, където няма да ме намериш. Копай. Тръгвай. Но не натам. Натам е моята база. Разделяме се. Това ще е спауна. Копая си. Аз дърво. Копая си. Май си близо до мен. Виждаш ли ми името? Не. По-скоро този остров, тази музика сигурно ви на ушите ви ги прави на нищо. Не, малко къде. Ти ме виждаш. 100%. Ако си на моя остров, бегай! Аз дали не знам къде съм. Може да имам кислия лютен флеш. Изяжда си късмета, бате. Защо винаги всеки епизод повтарям бате? Този остров ще е обикновено само за дърво. Не, аз съм прецакан. Имах 3 айрон на нашия остров. Но вече нямам. Овца, с моя меч ще я изпържа. И ми дава печена храна. Няма нужда да си правя печка. Копаем, ние копаем дърва. Забравяй да вземеш кучетата. Не ми трябва. Те са мои. Не. Те винаги ще бъдат мои. Да. Те са мои верни пазачи на стария остров. И как ги носа да завържа лодки с въже? Много направо да припаднеш. Ябълки! Шупи един айрон голем. Трябва ми. Не бе! Трябва ми. Ма защо ти е? За колко? Ага, не можеш. Как ти убиваш айрон голем? Изхачил съм 6 айрон блока за тях. А ти ги биеш за 3